Салата преди тренировка, 30-90 минути по-рано. Цел – енергия, без тежест в стомаха. Избягват се тежки, мазни и преработени храни. Голяма бяла отметка примери. Бърза закуска, ако няма много време. Банан и една лъжица фъстъчено масло. Малко кисело мляко с мед. Една втора купичка овесени ядки с плодове. Ако има повече време, 60-90 мин. Овесена каша с бадеми и горски плодове. Пълнозърнест тост с авокадо и яйце. Пилешко с малко ориз и зеленчук, ако е обедна тренировка. След тренировка, до 60 мин след. Цел – възстановяване, мускулен растеж, избягване на катаболизъм. Голяма бяла отметка примери. Лека закуска след лека тренировка. Протеинов шейк, с мляко или вода. Яйца с пълнозърнест хляб. Извара с мед и орехи. Основно хранене след тежка тренировка. Печено пилешко наклонена черта поешко и киноа наклонена черта ориз и салата. Риба, сьомга, рибатон и картофи и зеленчуци. Омлет с яйца, сирене, зеленчуци и филийка хляб от лимец. Капчица допълнително. Пий вода преди, по време и след тренировката, 2-3 литра на ден. Кафе 30 минути преди тренировка помага за издръжливост, без захар. Ако целта е отслабване, вечерята да е полека, без много въглехидрати.